Какво става, хора? Аз съм Freddy_BG и днес ще играя Minecraft. Ще ви покажа само на бързичко. Вече си имам Texture Pack, да ви го покажа. Много ми е интересен на мене. Го ми е як. Ще ви направя как изглеждат броните. Ето къщичките. Ето тук на един мой приятел къщичките. Ще ги разгледаме. Ето тук също. Да, много е як Texture Pack и даже самия сървър. Аз съм пратил моя IP в описанието в миналия, да, пратих. Добре, сега ще ви покажа друго на Texture Pack. Даже мога друг клип да покажа как да се изтеглите Texture Pack. Ай, забрал съм да вотна. Каре, ще вотна и сега. Вот е. Да, и само ще да ви кажа, че вече съм Titan. И мога, ето ще напиша например Hi. Ето, вече съм Titan, Kendo изписва, че съм Titan. И мога да ползвам ето това. И на Васи. И името на един човек, например Пепи. Не, панда долна черта. И вижте, виждам му инвентара, той сега няма нищо. Например Пепе Мастър, той ще има нещо. И на Васи PvP Мастър, я го намерим PvP Мастър. Ето да, ето да има крипърска глава и там и дамедж. Също ще ви покажа, главите са почти същите, биканите са интересни, диаманта ми тъпо ми изглежда, XP ботълса. Да. Мен много ме кефи. Къде да го става? Аз пък обърках честовете. Така, той живее с мен, PvP Мастър. Има един даката, който е мъна як. Човек, къде той? Ето, даката 01, мъна як. Не лъжи човека, просто не грифа, нищо не прави, пък не го познавам. В смисъл, само сме запознати. Ето и броните да покажа набързо. Добре. Ето. Точки. Мечове, къде имам мечове? Ето тук имам един хубав. Чакайте да ги фиксна. Фикс. Ай, готов. Ето, вижте как изглеждам. Кога да видихте? Ето, вижте ми. С да ме броня. Ето. Тук да ви покажа как изглежда киленето. Нали така, пуска се огън. Ето така. Ето тук се убива като сърчица. Така се показва. Да, ще остана броната и меча. Кирките се изглеждат почти като преди. И така. Има доста ме кеф просто Texture Pack-а. Интересен ми е. Тук сме си направили един портал. Утре бариерки. Добре. Продавам спанър. Добре. Шанковете не ми зареждат много. Ето го нашия приятел. Wizard 2345. Ето го, виждате го. Казва се Дико в Майнкрафт. Добре. Тук си е сложил честовете. Добре. Я видим какви неща има. Чакайте малко. И на Васи. Дико. Я да видим какво има приятелщето ни. Кирка, така, диамантена лопата, говеждо смесо и P11 пръст. Да, хора, това мисля, че ще от ревюто на този Texture Pack. Ето, мога да ви покажа това станда, еди какво си. Печката, шестовете,
тук ендър честовете, как изглеждат някои айтъми. И лъковете. Много интересно само. Изглеждат фуниките. Желязната руда мога да ви покажа. Така. Не. Ето. Тя изглежда интересно горе-долу. Например, дайте отидем в Warp Shop да ви покажа как изглежда. Защото там го има. Ето тук голда. Чакай малко. Тук... Какво? Добре, тук е емералда, как изглежда. Тук няма ли лапис лазер? Че аз не съм го виждал. Сега си изчезлих текстчър пакове. Станаха ми интересни. Това не знам какво е. И да, хора, това ще бъде от клипа и бай!